Студентски град сме. Искам да ви представя топа на топовете. Значи, казвам съм за хондите, че всички са полуавтомат на 99%. Сега ще ви покажа обаче на 1% излиза Honda автомат пълен с 3 типа на каране. Може да се кара автомат, може да се кара и полуавтомат. Може да се превключи и с копчета, може да си окарате и пълен автомат с ръчката. Това е 1%. С една дума, ако са 1000 Хонди, 10 са автомати, другите 990 са полуавтомат. С една дума рядко, като рядък да е диамант, с една дума скъпо. Така че не ми звънете за 2500 евро, няма как да я дам машината. Снимам я да я видите като нова. Току-що я вкарахме. Германия внос. В напълно натурален вид. Чисто нова. Хондата е буквално от магазина. Тук има една забележка на това, че отстояние се е спукала, но ще се оправи. Това е най-малки проблем. 2010 година машината, куфърче едно малко така за питници има. 4x4, бързи, бавни. Това е също много рядко на хондите, защото те повече са полуавтомат, само на 4x4 и на задно. Тук имаме задно, предно и автомат. На автомата и на задно само може да се кара, и на 4x4, а може да се кара и полуавтомат. Полуоските машини са чисто нови, диференциал още с кълта и с прахта ви я снимам. Ето го двигателя. Буквално е така се купува, да си знаете. Така, вижте го за какво става въпрос. Голям километраж, 4000 мили, това са 10 000 км. Правене за немския пазар. Ето го по автомата, но има го и автомата. Ето. R, N, D и L. Бързи, бавни автомати. Това е за превключването на полуавтомата. Това е с бърз режим, това е с бавен режим и това е SP. Ето го SP-то на километража, където може да се превключва тук. Първа, втора, трета, четвърта, пета. Връща се. Ето D2. Това са на бавните. Има супер бавни. D1 са бавни, бързи. Тук може да си го превключите. Уникална машина. Толкова екстри. Много трудно може да се види на Honda. Пак казвам, 10 ATV-та на 1000. Машинката може да се регистрира където искате. Кат и топ състояние. Студентски град, Жак Натан 11. Тази машина е на цената на една скъпа Yamaha от най-последния модел. Рядкото си е пари. Така че, знаете, пишете.